Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Аз съм Гергана Костова и заедно с вас ще проследим 14-тият български семинар по карате Кьокушин, който се организира в база СОК Камчия. Мероприятието се проведе от 23 до 28 юли в спортната база. Лагерът се провежда за 14-ти пореден път и тази година в него взеха участие не само български каратеки, които са членове на Българска Кьокушин асоциация, заедно с техните инструктори на клубове, но и представители от Франция, Унгария, Полша, Турция и Иран. Наблюдавате в момента Шиханка Цукито Горай, по чийто инструктаж се проведе традиционният български семинар. Той е тук по покана на световният ни шампион Шихан Емил Костов, президент на Българска Кьокушин асоциация. Шихан Горай е директор на международният отдел към международната карате организация Кьокушин Кайкан с президент, световния шампион на без категории Канчо Шукей Мацуи, който е защитил и 100 боя. Един от малкото бойци защитили 100 боя в историята на Кьокушин карате. Това са традиционните поздрави за откриване на тренировката. Okay, but short time, 3 days, I do my best, please do your best. Имаме кратко време, само 3 дни, аз ще дам всичко от себе си, направете това и вие. Okay, before we start, I'd like to thank Шихан Емил for organizing this camp. Преди да започнем, искам да благодаря на Шихан Емил заради това, че е организирал този лагер. Of course, Bulgarian members, but Iran, France, Hungary and Poland. Thank you for your participation. Благодаря на всички, не само на българския бранш, за това, че са взели участие в лагера. Okay, so those who are doing done examination, test already started. I know the list, so please do your best. Тези, които се явяват на изпит, считайте, че теста е започнал за вас от този момент. Okay, so of course this camp start with basic. Ido, kata, okay, we try to cover everything, but I show you some, you know, new techniques according to the new rules. Разбира се, лагерът ще започне с основните техники в Кьокушин карате, но аз ще ви запозная малко по-късно с техники, които са свързани с новите правила. Okay, let's start. Нека да започнем. Hey, hold your belt. Както споменах преди малко, тренировката започва с загрявка. Имаше малко представяне от страна на Шихан Горай. Все пак един лагер по карате включва не само традиционните тренировки, които се състоят от основни техники в кихон-гейко. Кихон-гейко това е изпълнение в определена последователност на техники с ръце и крака, които се изпълняват на място. Идо-гейко. Изпълнение на техники, комбинации в позиции, в движение. Ката. Ката представляват бой с въображаеми противници, разбира се, различни по сложност, съчетание на позиции, техники. И кумите. Кумите това си е реален бой. Кьокушин карате, ако на повечето не е известно, това е най-силовият стил от бойните изкуства, тъй като при него има пълен контакт, фул контакт. Характеризира се с това, че мъжете и жените по време на състезание се съревновават без протектори, нито на ръцете, нито на краката, единствено на слабини. Но като цяло той се характеризира като най-твърдият стил сред бойните изкуства. Много е важна загрявката, тъй като специфичното е, че трябва да се загреят всички стави на тялото,
Все пак използват се много техники с крака. Основно движенията, както всеки един спортист знае, енергията, силата започва от стъпалата и се пренася оттам на цялото тяло. При нас е много важна гъвкавостта. Затова всяка една тренировка започва с загрявка и завършва разгрявка. Т.е. отново на края на тренировката имаме такива разпускащи упражнения, свързани с разтягане на тялото. В момента Шихан Горай преподава присъщата за Япония загрявка. В лагера взеха участие каратеки от различна възрастова група, от 8 до над 50 годишни, както и самите вие наблюдавате. Но при карате Киокушин няма ограничения на възрастта. Това е бойно изкуство, това е философия, част от културата на даден народ, в случая на Япония. Така че при него има най-вече закаляване на тялото и духа. Тук мога да отворя една скоба, че карате Киокушин може да се тренира и за обща физическа култура, както и за закаляване на тялото. Преди малко споменах и за духа. Също така да си тренира за удоволствие или с цел съревнование. Не случайно има две състезателни дисциплини в този стил карате. Това са ката и кумите. Едно също характерно упражнение в Киокушин карате, това е Кокюхо. Кокюхо е дихателна техника. Има няколко упражнения за дихателна техника, които се стараем да се оттренират всяка една тренировка. В момента, след загрявката, започва така наречената част Кихон Гейко. Изпълнение на техники с ръце в момента. От място. В момента се изпълнява Сейкен Дзуки Джодан. И различни други техники с ръце. Преди малко се изпълняваше шитъски, сега е хиджи, удар с лакът. Характерното е, че Шихана по време на тренировката показва специфични техники, начин на изпълнение на основни техники, за да може всички ние да се коригираме и най-вече тези, които в последствие се явяваха и на изпит. Тоест в Кихон Гейко в случая се изпълняват техники с ръце, като използваме абсолютно всички ударни повърхности на ръцете. Това е Оракен Сайо учи. Продължаваме ударите с ударната повърхност Оракен. Оракен.
До преди малко наблюдавахте изпълнение на техники, най-вече ударни техники. Сега в момента продължаваме с основните блокове. Джодан уке, сото уке. Учи уке и след малко ще наблюдавате Гядам Барай. В карате Киокушин също могат блоковете да се използват и като ударни техники. Така че приложението на всяка една техника е много комплексно. Според ситуацията, всяка една техника в карате Киокушин има различно приложение. Продължаваме Кихон Гейко с другата ударна част на ръката. Това е шуто. А това е Шихан Емил Костов. Първият българин световен шампион по карате Киокушин, който е и президент на Българска Киокушин асоциация, представител на международната карате организация Киокушин Кайкан в България. По негова покана Шихан Кацухито Горай е инструктор тази година на 14-тият български семинар. И по негова инициатива се организират всички мероприятия по Киокушин карате на територията на страната. Отново дихателна техника, която се нарича Кокюхо. Така в момента каратеките се подготвят за Кихон Гейко, само че изпълнение на ритници. Затова има една пауза между техниките с ръце и крака, за да може малко да се разтегне тялото. Наблюдавате Май Кяге. Този ритник е предназначен при захват от страна на противник отзад. Целта е да се дигне максимално кръка и да се удари опонента в главата, който е хванал с захват съответно каратеката. Продължаваме с Учи Маваши и Сото Маваши. Сега наблюдавате ритник преди малко с коляно, а сега Кингери, ритник предназначен за слабините. Сега наблюдавате Йоко Кяге. Кяге техниките се изпълняват с опънат крак в коляното и те най-вече се използват за отбиване на уръдие от страна на противника. Примерно пръчка, меч, нож. След което следва и контратака. Сега наблюдавате Йоко Гери. Ритник в страни. Тук характерното е при ритниците, че в Кихон Гейко също така са комбинирани
за да могат да се приложат всички ударни повърхности на краката. Наблюдавате другата дихателна техника, и буки, и много реумоте. А това е така наречената техника Енкей Гякодзуки, която е част от Кихон Гейкото, или по-скоро финалната част на тази част от тренировката. Шихан Горай в момента коригира правилно изпълнение на Енкей Гякодзуки. Първият етап от техниката е предпазване на слабините и същевременно се поглежда през рамо, за да видите къде е вашият опонент. След това се изпълнява блок срещу удар, захват плюс контратака. Тук движението в позиция е само пренасене на тежестта от единия крак на друг. В лагера взеха участие около 190 каратеки от различни клубове на страната, членове на Българска кьокушин асоциация ИКО България, както и от посочените държави в началото — Иран, Франция, Унгария, Полша, Турция. Тренировката продължава с Идо Гейко. Изпълнение на различни техники в позиция и в движение. Значи много е важно всяко едно движение, което се изпълнява, и много е важно да се наблягат на простите елементи. Защото това е базата на карате кьокушин. Все пак основните техники са както азбуката. Ако не бъдат усвоени правилно, няма как да ги съчетаем правилно. Както и ако не се научи азбуката, няма как да се направят думи и съответно изречения. Характерното при тези техники, които на първ поглед изглеждат елементарни, е просто да се използва тялото, не само мускулатурата на ръцете. Това е така наречената техника Моротедзуки, която се изпълнява на трите нива — Джодан, Чудан, Гедан. Както и Джо Чудан Моротедзуки.
преминаване в основната позиция Зенко Цудачи с основните блокове Джоданоке, Сотоуке, Учуке и Гедам Барай. Това са блоковите, които покриват трите нива. Джодан от врата нагоре, Чудан от врата до кръста и Гедан от кръста надолу. Съответно блокове с контратака на съответното ниво. Това като цяло е много хубаво упражнение за координацията на тялото. Наблюдавате и Шихан Костов в изпълнение на другата позиция Коку Цудачи с една от основните техники, приложими в нея Шутомаваши Уке. След Идогейко следва изпълнение на ката. В момента наблюдавате Санчино ката, която е дихателна ката. Тя служи за възстановяване на тялото след натоварване от предните етапи на тренировката. Следваща част от тренировката – кумите. Работа по двойки. Атака плюс контратака. Основните техники, които наблюдавахте преди малко в Идогейко, придвижване в позиция с изпълнение на блокови, сега се прилагат като една част от тях в кумите. Т.е. не се изпълнява целият блок сотоуке, а само последната част, фиксиращата. Това е едно от характерните неща, че трябва да се контролира тялото, т.е. не е нужно да се използва сила, просто да се използва инерцията на противника и да се промени посоката на неговия удар. Кумите тренировката продължава с работа по двойки, с изпълненията техники с крака. По този начин се показва и реакция на каратеката и че не трябва да се изтърва нито за момент противника от поглед. Същевременно се работи и върху обща физическа подготовка, защото по този начин се натоварват много бедрата с тези преклякания.
Добрата подготовка на краката дава нужната експлозивност. С това приключи и първият ден от 14-тият български семинар под инструктажа на Шихан Кацухито Горай. Останете с нас, за да чуете коментарите на официалните представители на държавите участнички в лагера. Здравейте, Шихан Горай. Добре дошли на 14-тият български семинар. Кажете вашето мнение за това на какво ниво са българските лагери, по чия покана вие сте тук, за кой път сте в България. Аз идвам за 4-5 пъти, може би в рамките на 10 години в България. Мога да кажа, че като цяло за първи път този лагер се провежда на това място, в Камчия, близо до Варна. 14-тият летен семинар, този път участват доста държави. Участниците са около 180, което е много хубаво. Съответно, българи от България, Русия, Полша, Турция, Франция, Унгария. Аз ще дам най-доброто от себе си, както и те, разбира се, в рамките на тези дни, които остават до края на семинара. Също така, с няколко думи да представите и самия вас. Аз съм директор на международния отдел към Международната карате и киокушинкай организация. Разбира се, моята работа е да обикалям по света, да провеждам различни такива тренировъчни семинари, както и съдийски семинари. Също така да присъствам и на много големи международни, в това число световни мероприятия. Между другото, Шихан Емил организира такива, като например миналата година той бе организатор на Европейското първенство на категории, което предстои да организира и следващата година. Бихте ли ни казали малко повече за това какво представлява един семинар по карате киокушин, какво включва самия той? Като цяло, както забелязахте днес, един такъв карате семинар включва основата в киокушин карате, основни техники. Разбира се, карате киокушин семинара включва и ката, както и кумите техники. Също така, айкио организацията въведе нови правила в кумите, които смятам да покажа в 14-тият български семинар. Мисля, че ще бъде много интересно за всички. И още нещо искам да добавя за това, че карате киокушин включва дисциплина, съдържа, набляга се много на дисциплината и етикецията. В този лагер има много млади участници и искрено се надяваме да им покажем това, така че те да го запомнят, защото карате киокушин произлиза от Япония. Карате киокушин е философия, той е бойно изкуство и това е от много голямо значение. Т.е. уважението, смирението, търпението и това ще се опитаме да го покажем на тези млади участници и те след време да могат да го осъзнаят. Какво е вашето мнение за българския бранчев Емил Костов? Какво е вашето впечатление за него като боец, като бранч, като организатор? За първи път видях Шихан Емил като състезател през 99-та година в Киев на Европейското първенство. Тогава той много ни впечатли с неговата техника Геда Мавашигири. Във връзка с тази техника ние го кръстихме Железният човек Iron Man. Просто беше много така силен боец. Успоредно с такива известни бойци, като Лечо Курбанов, който е от Чечня, и други известни състезатели. След това 2001 година той стана световен шампион в средна категория на световното първенство в Япония. През 2005-та също участва на световното първенство, имаше много добра класация, също така участва на световното и на без категория и след 2005-та година той спря да се състезава. Отличава се с това, че е и много добър треньор, подготвил е и много добри бойци, много добри състезатели в двете сфери. Също така той показа, че е много добър организатор. 2018 година предстои да организира за трети път Европейско първенство, така че аз планирам следващата си визита в България да е 2018 година във Варна. Какво бихте пожелали на българските
възпитаници в Кьокушин карате. Okay, so Kyokushin is, I've been doing this more than 40 years. Аз се занимавам около 40 години с Кьокушин карате. Мога да кажа, че това е бойно изкуство, което подпомага много здравето на човека, защото ние развиваме не само нашата физика, но работим и на ментално ниво. Така че със сигурност това ще помогне на човек да поддържа самия себе си, духовно и физически. Аз ще продължавам да го практикувам. Надявам се и много български ученици да се занимават с него. Здравейте, сенсей Николас Бержел. Вие сте бранчев на Франция. Бихте ли представили самия себе си? Казвам се сенсей Николас Бержел. Практикувам от 30 години кьокушин карате при Шихан Люгре, който е бранчев за Франция. В момента аз съм бранчев за по-голямата част от Франция. Самият аз практикувам в град Лион. За кой пореден път сте тук в България и какви са вашите впечатления? За трети път посещавам България. Първия път бях на Европейското първенство, което се организира 2014 година. Изключително съм радостен по принцип да тренирам с Шихан Емил и с сенсей Гергана. Също така, тук на този семинар е много приятно да практикуваме не само карате техники, но също така се срещаме и с много добри бойци. Така че за мен е удоволствие да съм част от това. Скоро бяхме на ваш семинар, бяхме поканени от вас да бъдем инструктори на семинар. Бихте ли казали няколко думи относно това? Да, след Европейското първенство, аз поканих Шихан Емил и вас, сенсей Гергана, да вземете участие в нашия национален френски семинар, който се организира близо до Лион. За нас бе удоволствие да практикуваме и да научим нови техники в кьокушин карате, както и да упражним различните кати. За нас това беше от голямо значение. Така че аз съм много благодарен за това и ви благодаря. Бих искал да кажа моето мнение, че за българските ученици това е един голям шанс да бъдат в момента сред такива големи шампиони. Шихан Емил Костов е първият българин световен шампион по карате кьокушин. Сенсей Гергана е два пъти световна шампионка по ката, така че за тях това трябва да е изключителна чест да бъдат част от техния семинар. За мен беше удоволствие да коментирам пред вас 14-тият български семинар по кьокушин карате, организиран от Българска кьокушин асоциация начело със световният шампион Шихан Емил Костов.